Събитието се проведе в град Хисаря. Организатор на конференцията бе Център за развитие на човешките ресурси, Национална агенция по програма Еразъм Плюс. В 4-те работни дни 55 учители, библиотекари, читалищни служители, ръководители на институции обвиниха опит, създадоха партньорства, дискутираха. Проблемите и сполуките на книгата и четенето бяха работна тема на конференцията. Близо 55 човека успяха да споделят свой опит и добри практики. В този смисъл се тръгна от традиционното разбиране за разчупване на класната стая, за създаването на кътове за четене, за черпене на опит от страни, които са доста по-напред от нас, както често обичаме да се изразяваме. Само че имаше лектори на събитието, които представяха свои иновативни методики. Хубавото беше, че иновативните методики, насърчаващи четенето, обхващаха много голям възрастов диапазон деца, от предучилищна възраст и детска градина до гимназиален етап. Много практики бяха споделени, може би акцентите на някои от тях. Съвместно да се работи с преподаватели по информационни технологии, изобразително изкуство, музика и литература, за да се правят продукти, които касаят развитието на изкуството изобщо и в този смисъл четенето. Да се провокират родителите, които малко повече да обръщат внимание на това какво и как четат децата. Да се разбира по-широко понятието четене. В смисъл не толкова четене на хартия, колкото четене по принцип. Да успяваме да разчитаме и знаците, които са около нас. Не само в книжните тела. Да успеем да говорим на езика на децата си, които все по-често са в интернет пространството, а не пред традиционната книга. Професионална гимназия Иван Хаджиенов Казанлък за поредна година има свой представител в престижното събитие. Част от материалите на училището са публикувани в сборниците, които ежегодно запознават широката аудитория с добрите практики, насърчаващи четенето в България и по света, което свидетелства за професионализма на преподавателите.